Мачко пробивата на ММА в категория до 67 кг, 3 раунда по 5 минути. Червената юнаинка Янко Янев Нинджата. Срещу него в синият ъгъл ще се изправи Сретан Милетич. Червеният ъгъл на ринга е доказаният национал по ММА. Носителят на шампионски пояс и опитен боец от град Поморие с актив на профи ринга от 8 победи и 2 загуби. 67 кг Янко Янев Нинджата! А срещу него в синият ъгъл е бил градският майстор на бойните спортове. Борецът от Сърбия с 4 победи и 2 загуби на професионалният ринг в ММА. Лично тегло от 66 кг. Моля, приветствайте Сретан Билетич! Рефер на говоря Емо Тонец. Джадж! Тайм! Файт! Това е вторият матч от международната среща между България и Балканите. В първия матч постигнахме победа, да видим как ще изглежда втория. Милетич е всъщност един кикбоксър, шампион на Сърбия в категория до 66 кг. Той е от Белград на 25 години. И в този момент в доста неудобно положение самия той. Янко Янков е много опитен състезател. Нинджата е още един представител на силния поморски клуб. Неговото най-силно оръжие е ключовете и мисля, че все още няма шанс за това. При това опит за гилотина прави сърбинът. Кикбоксьорът, видимо, доста сериозно се е готвил и в ММА, така че да може да опитва ключове, пък и някои такива хватки, от които трудно може да се освободи човек. Но Янко Апит показва още един път опита си. Той беше хванат много здраве и продължава да го държи с своите ръце. Да, много силен е физически Янко Янев и успя да се освободи от този толкова труден хват и в момента налага своя съперник. Няма да стане, като че ли силите напуснаха сърбина. Някой е отново отгоре, но това е една позиция, от която полза може да има само Янко Янев, тъй като той е по-силния физически и може да опита в следващия миг хват. Той е специалист по ключовете, даже бих казал, гледал съм го в мачовете, които той е имал в България. Всичките си свои победи е изгоила именно по този начин, с прилагане на ключ, било то на крака, на лакета или пък на ръката. Пази ту руку, пази леву руку, извуци леву руку, като ти тражи. Тражи ти леву руку, пази. Но сега в маунт позиция е Милетич, който Ајмо са десно руку, освен че е в горно положение, т.е. би трябвало той да доминира, но сега много здраво го захвана Янко Янев. Браво, браво на сърбина. Успя той с суплес да взема отново доста изгодна позиция и ето, че опитва в момента ключ може би на крака. Не, тъкмо обратното се случва. Всеки миг Янко Янев ще започне да доминира според мене. Да, захвана го и от тук няма отърваване вече. Именно това е специалността на Янко. Един невероятен ключ на глезена. От тук нататък болките в крака на Милетич ще стават по-силни и по-силни, докато той накрая не издържи. Видите колко е настойчив в прилагането на тази хватка Янко Янев. И въпреки това, невероятно гъвкав ми се струва Милетич. Той
Едва ли ще се отърве обаче. Иди горе, стани по кръв. Иди на, удаляй го, фаци, дайте му фаци. Тако, отвой руку, Сретене. Отвой руку, нема, тако, горе на него. Няма да го пусна, Янко. Казах вече, той е един от най-опитните състезатели национал по ММА. 8 победи има в своята кариера. Започнал да се готви първо по джудо, но видимо е намерил своята любов в ММА. Лева нога, лева нога, Невероятна воля да остане в матча има Милетич, който въпреки болките, които изпитва в момента, продължава да се опитва да се освободи. Иди горе, иди горе, няма да го пусне я. Няма право, когато са двамата долу, не. Давай. Има спор в врига между съдята Емил Тонев и един от треньорите Милетич. Иди горе, извуци кук према мене. Извуци кук према. Иди горе, иди горе. Сад тира. Сад граунд енд паунд. Не само че не няма да допусне. В този момент си помисли, че Милетич е успял да се отърве от ключа, в който го беше хванал Янко Янов. Той продължава обаче да го държи в него. Ето че и Тона започна дори на сръбски да говори. Малка е разликата в думата глава. Няма право да удря в глава. Няма право с нога. Няма право да удря, когато са патани. Не, рулс. These guys, rules, no kick when in down, no, finish. Приятно разбрахте, уважаеми зрители, забранен е удара с крак, когато двамата са на земята, затова пък ударите с юмруци могат да се прилагат и е добре да се прилагат. Видяхте преди това две победи преди края на определеното време, именно поради един ураган от удари, които приложиха победителите. Прави впечатление. И винаги ми е правил впечатление спокойствието, което проявява Янко Янев по време на своите матчове. Даже в един от тях, когато всичко изглеждаше загубено за него, той прояви невероятно хладнокръвие. Разбира се, че двамата състезатели трябва отново да се изправят и да започне матча от средата на ринга. Чудесен тейкдаун сега на нашия Янко Янев и сега той е в доминиращо положение и той отново ще опита, може би ключ на ръката, ако успее. Това е всъщност един от любимите приеми на Янко Янев, да захване така ръката на съперника, че лакета му да бъде неподвижен и именно това причинява болка, тъй като се получава един лос от втори роб. С две опорни точки. Удари, които могат да решат и изхода на матча. Тези удари са много точни, независимо от това, че няма включване на тялото в тези удари, а само от рамо се изпълняват те, но те рано или късно ще имат своето акумулиращо въздействие. Това беше и края на матча. Съвсем правилно Емил Тонев реши, че този матч няма смисъл да продължава. Поначало, още в първите 5 минути, Янко Янов прояви своята находчивост, като не допусна нито един момент, в който да се отърве от ключа на крака неговия съперник Сретан Милетич. Дами и господа, победител тази среща с ключ на ръката е състезателят от червения тъгъл Янко Янев, нинджата! Тази ключ на ръката беше предизвикан от предшестван от една поредица от удари, точно попаднали в главата му и ето ще покани на ринга да се качи господин Александър Попов.
старши треньор на болниот отбор на ЦСКА за да врачи награда на победителя. Јанко и...